Моля да се стан, Гуен и се ви на място за сграха. Цветан, Гуен, седи. Дали не бягай, въртлене, давай сайд контрол, бе, бе. А, така. Айде. Влизай му в краката, бе. Пинтирай горе и влез. По врата играй малко по врата. Какво дава наказание? За кое има наказание? Червене. Чали не даваха ти наказание, братле? Действи. Чали не в крака влезе? Имаш 3 минути, Калине. Излизай. Дръж го там, дръж го, дръж го, дръж го. Задръж я, задръж я. Давай, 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 щупне, дай. Браво, е. Това е, бата. Награждаваме абсолютната